Оброчният кръст в село Гинци от Гинската каменоделна школа. Сега ще ви покажа. За съжаление е в такова състояние. Това е наша грешка тук на населението. Аз мисля, че този кръст за Света Богородица тук се правеше курбан. Нека ако някой съселянин знае да каже. Такъв спомен имам, че като дете тук съм яла курбан. Тя е уникална Гинската каменоделна школа. Всъщност из целия Понор планина кръстовете са от тази школа. И те са изследвани от учени, това го знам от баща ми, които са намерили сходство между тези кръстове и кръстовете на баските. И съм ви разказвала, че един такъв кръст от гробищата обаче е изтръгнат и е сложен там на паметника на жертвите на комунизма. Ще ви го покажа. И вижте символиката колко е интересна, защото това е пречупен кръст, но той не означава това, което после. Това е древен християнски символ и много, много въздействащ кръст. Много.